Здравейте! В това видео ще ви покажа как да изтеглим Scratch 3. Влизаме в Google, пишем Scratch изтегляне, появява ни се scratch.meet.edu и имаме възможност отдолу да изберем на каква операционна система работим. В случая избирам Windows и директно изтегляне. Избирам в кое местоположение да се изтегли файла, който ще инсталирам. В случая го изтеглям в изтеглени файлове. Изчаквам изтеглянето му, минавам през изтеглени файлове и след това започва инсталацията на файла, която и от двете опции изберем ще ни свърши работа. Изчакваме инсталационния процес да приключи и когато файлът бива инсталиран на нашия компютър, ние може да намерим иконата на Scratch в старт менюто ни. Надявам се това видео да ви е било полезно. Чао, чао!